Трябва ли да ям мед? Не, не трябва. Всъщност, медът колкото е полезен, толкова и е вкусен. И освен, че е продукт, който по принцип няма срок на годност, може да намери редица приложения в ежедневието ни и ние да го консумираме без дори да си го налагаме. Ставам сутрин и лъжица мед. Не. Медът и пчелните продукти могат да присъстват в закуските ни, в предястия, ястия, в напитките ни, в салатите. И по този начин да си осигурим доза здраве, без дори да се усетим. Опитайте. Със сигурност ще се чувствате по-енергични, ще имате повече тонус. Като мен. Не, че съм се фитнала, но за моите близо 50 се чувствам повече от добре. Пчелният мед е природно лекарство и ако съществува продукт, който да носи в себе си почти всички изучени витамини, минерали, аминокиселини и други ценни нутриенти, то това е пчелата. Убедете се.